Здравейте! Вие сте с 58-и епизод на технологичният клуб на NixnBio, който все така записваме тук в VivaCom Tech Hall и в който ще си говорим за Nothing Phone 2, новият смартфон на този млад технологичен бранд, който вече се предлага и на българския пазар. Преди това обаче, разбира се, ще направим обзор и на събитието на Apple, което се състоя само преди няколко часа и на което бяха представени новите смартфони от серията iPhone 15. На събитието си на 12 септември Apple представи новите си смартфони от серията iPhone 15. Голямата изненада не бяха новите камери, нито дори USB-C портът, а новината, че цените им се запазват непроменени спрямо миналата година, което обаче важи за САЩ. В Европа, оказва се, потребителите ще получат и 4-те модела iPhone 15 на по-ниски цени спрямо миналогодишните iPhone 14. Акцентите при iPhone 15 и iPhone 15 Plus са по-ярките дисплеи, които вече достигат 2000 нита пикова яркост, както и замяната на ноча с новия Dynamic Island, въведен с iPhone 14 Pro миналата година. Иначе стандартните два модела имат чипсета от 2022 година, A16 Bionic, използват USB-C порт за зареждане и имат чисто нова 48 мегапикселова основна камера, която изкарва по-качествени 24 мегапикселови снимки. Има опция за двукратен зум без загуба в качеството, което става с кроп в сензора, а интересна новост е, че дори да снимате в стандартен режим, после можете да извадите портретна снимка с размазан фон. По-интересните новости са в iPhone 15 Pro и iPhone 15 Pro Max. Дизайнът е леко освежен, като вече се използва титанова рамка, довела до около 20 грама по-ниско тегло в по-големия модел. Гърбът е стъклен и матов, също като при стандартните модели, а това означава много по-малко пръстови отпечатъци. Новост е премахнатият физически свич, на чието място има Action Button. Този бутон може отново да служи за спиране на звука, но има опция да се използва и за купища други команди. Камерата тази година отново е 48 мегапикселова, плюс 12 мегапикселова ултраширока, плюс 12 мегапикселова за трикратен оптичен зум, само че моделът Pro Max заменя последната за нова перископна система с петкратно оптично приближение. Тази камера идва с чисто нов тип 3D сензор Shift оптична стабилизация и е първата перископна система в смартфон на Apple. Сериозен апгрейд е чипсетът, който вече се нарича A17 Pro, а не Bionic, като това е първият в индустрията 3 нанометров чипсет. USB-C портът е по-различен от този на стандартните iPhone 15, защото поддържа USB 3 скорости. Очакваме 4-те смартфона в България от 22 септември, когато излизат и навсякъде другаде по света. Apple представи също новите си часовници Apple Watch Series 9, които имат нов чип S9 и поддържат жестово управление, така наречения Double Tap. Появи се и Apple Watch Ultra 2, който има същите екстри и вече до 3000 нита яркост. Часовниците също излизат на 22 септември. Започва темата на броя. Рубриката се реализира с подкрепата на Viva.com. Започва темата на броя, в която ще си говорим за един от по-младите и доста интересни, бих казал, смартфон и не само брандове в глобален мащаб, Nothing, базирания в Лондон стартъп, който вече е на няколко години и има своя втори смартфон, Nothing Phone 2, който беше обявен съвсем наскоро през лятото, вече може да се купи и в България. И за да обсъдим този телефон, компанията, това, което предстои да се случи евентуално с нея в близко бъдеще, при мен е Момчил Карабулев от Mobile България, главен редактор на Mobile България. Чилко, здравей! Здравей! С него обсъдихме и Phone 1, когато излезе миналото лято. Получи се, според мен, супер интересен епизод, така че вярвам, че и този път ще бъде така. Да започнем с малко данни само. При премиерата на Phone 2, Карел Пей, основателя на компанията, който между другото, който не знае, отдели се от OnePlus, така че човек с опит в този бранш, да няма счупени телефоните. Карел Пей обяви, че вече са продадени 2 милиона устройства на Nothing. Като цяло това означава слушалките, всички видове и първия телефон за една година.
2 милиона, а от телефона само 800 хиляди бройки, което е окей като някакви данни, не е някакъв рекорд, но за млада компания, която въобще от нищото се появила, за първи опит е, според мен, доста добро начало. Чилко да кажем обаче сега, директно започваме с Phone 2. Какво е новото и интересното при това устройство спрямо Phone 1? Ами това е премиум устройство на Noteam, тъй като знам, че Phone 1 беше малко така с хардуер от 7 клас. Да. Чипсет от 7 клас, от 7 серия Snapdragon, отличителен дизайн и така нататък, докато тук са надградени повечето от основните неща в този телефон. Започваме с дисплей, който е по-голям, с по-добро, така, по-разширено опресняване, тъй като LTPO много се опреснява от 1 до 120 Hz. Задният панел е извит, така, доста приятен за хващане, за разлика от първият телефон, който беше малко по-рабат. Батерията е по-голяма. Батерията е малко по-голяма, поддържа малко по-бързо зареждане, камерата е подобрена, в смисъл резолюцията е същата, с двата сензора са по 50 мегапиксела, но главният сензор е нов, пак на Sony, снима доста по-добре спрямо първия телефон и съответно цената е с около 50% нагоре. Ай, чипсета да забравих. Чипсета е с флагмански Snapdragon, но всъщност той е от Gen 1, Snapdragon 8 плюс Gen 1, така че с едно поколение назад. Да, всъщност това е актуалният премиум процесор на Qualcomm от края на втората половина на 2022, така че връщат се едно поколение назад, но пък все още бих казал, че това е доста добър процесор, чипсет като цяло, осигурява отлична работа на устройството. Аз така или иначе от година на година не виждам някакви специални подобрения в процесорите чисто като потребител, но може би по-скоро по отношение на енергоефективност. Да, е скока. Да. С новите IPS-а също, който използват за обработка на изображенията, той помага на камерата да снима по-добре и така. Общо взето, сериозно намгрейте, но както казвам, и цената е с 50% нагоре. Добре, според теб това добър ход ли беше да се качи така леко цената? Не леко, всъщност осезаемо с тези подобрения, въпреки че телефона все още не е премиум клас. Остава отново в високия среден, бих казал, но вече по-висока. За мен си е премиум, така ли, че първият телефон остава да се продава, той си е, нали, по-достъпното предложение. Да кажем, цената, аз погледнах цените в сайта на Noteam. Същата конфигурация, която е 12 гигабайта RAM, 256 памет, това е 1420 лева, първото поколение струва 940 лева, така че виждаме около почти 500 лева разлика. Да, може да се спестият доста пари, ако човек иска този дизайн. Добре, според теб... Ай, GIF интерфейс е различен. Затова забравих да спомена. Има други промени от GIF интерфейс. Кажи ми малко повече за този GIF интерфейс. Теб това нещо впечатлява ли те? Защото според мен това е акцента при това устройство, не толкова всякакви други екстри. И ако човек иска да си купи Noteam Phone, според мен трябва преди всичко да харесва и да иска този GIF интерфейс. Често казвам, харесвам, защото го отличава. Прави телефона така доста различен от всичко останало на пазара. Разбира се, трябва да се носи с прозрачен кейс, ако се използва кейс, да се вижда. Тук има повече сегменти, яркостта може да се регулира автоматично вече, могат да се ползват и за други неща тези сетинки, но всъщност това са неща, софтуерните неща, са достъпни за първото поколение на телефона с апдейт от миналия месец, така че, нали, всички тези добавки софтуерни са налични за другото поколение, което е много добро. Да, всъщност чисто хардуерно GIF интерфейса, тези светлини на гърба се отличават с това, че има повече диодчета в тях и самите зони са разбити на повече сегменти. Да, на повече сегменти. И каква е идеята на това? Дава по-прецизен контрол на подсветките. Да, и могат да се правят повече ефекти, да кажем, да светят някакви различни части от тях с новия композитор на мелодии, с който може да си изберете, да си направите мелодия, която да използва различни диоди и различни звуци. В менюто си има специален отдел за GIF интерфейса, където можете да видите всички екстри. А това предполагам и във вашето ревю, и в моето са засегнати детайлите. Това е GIF интерфейса, който може ще да направим една луднина. Мога да изберете лични звуци и това да си ги запазите. А ти си го композираш в момента, така ли? Да, в момента, така се каже, композирам живо. И това може да се запише и да стане рингтон. На рингтон, да. Но всъщност може да си добавите и ваша MP3 дори, която също ще премигва в ритъма, светлините ще премигват в нейния ритъм.
Добре, според теб, за какви потребители е насочен този телефон? Защото е доста специфично устройство, но според мен от този тип, който ти харесваш, по-нишови така. За мен е за хората, които търсят различен телефон, тъй като знаем всички телефони в момента на пазара си приличат, да ви кажем, повечето от тях. Ентусиасти, такива хора, които искат да се отличат на пазара, така са, не на пазара, са твоите приятели. И харесват този подход, тъй като това е един дизайнски подход, който, нали, не много хора го харесват, предполагам, тъй като е малко индустриален и така. Да, има коментари. Утилитарен. Да, има хора, които не го харесват наистина, което мен ме изненадва, защото според мен е доста стилно, добре направено. Особено интерфейса, тъй като е доста, това е с темите, с иконите на Notting, монохромен интерфейс, специфични уиджети, специфични шрифтове, така доста футуристично изглежда. Mm-hmm. А този пакет иконки всъщност, който, техния, който може да се свали, променя вида на абсолютно всички иконки, включително Facebook, да кажем, и абсолютно всичко вътре. Може би основните приложения, тъй като има някои, които са си още са старите. Я да видя. Еми тези, които съм инсталирал. Игри, разни имаш. Тестове. Да, но няма как за всички икони да... Сигурен си, че си свалил пака, защото може да го свалиш... Трябва да се апдейтва всъщност, според мен. Той си е активиран този пак. Да, аз го бях избрал, но трябваше да вляза в Google Play, пак да го сваля и пак да го избера. Аха. Не знам какво беше тази схема, но да, тогава ми се промениха и на мен всички, но някои не бяха до тогава и на мен ми беше странно това нещо. Та, затова ми е интересен този телефон. Същата причина ми харесва и как Motorola действат с Pantone цветовете. Mm-hmm. Те са масово влязоха в тия ярки цветове, наситени и така нататък. И, нали, прави телефонът учителен. Нали, същата работа и тук. Да. Добре, този интерфейс обаче като функционалност, чисто визуално ли е всичко или има нещо добавено специално от Notting, което да ти има и специфични техни уиджети, има разни интеграции с Tesla и така нататък, които да. Да, имаше в предния телефон. Да, общо взето има интеграции с техни слушалки в уиджети, които може да се управляват слушалките през основния екран. Но ако си избере стандартния пакет с икони, става като нормален телефон. Нали? Хората, mm-hmm. които искат mm-hmm. да знаят какво е точно, защото така малко има нужда от привикване за какво значи тази иконка или към тази другата. Те са същи иконки, които са стандартните, но просто като ги вижда в монохромен вид и малко се объркваш. Да, както на Google иконките всичките са еднакви, тук абсолютно всичко в менюто изглежда еднакво. Да. Добре, т.е. според теб, ако този глиф интерфейс го няма, какво представлява Notting Phone 2? Би ли го харесал, ако гърба му не е такъв, е просто един обикновен метален гръб или стъклен гръб? Ами да, би го харесал, макар че бих искал да имам и телефотокамера за тия пари. Mm-hmm. Е, са 1400, да. Да. Може вече, да. Има, и да кажем водоустойчивост някаква по-висока. Това е IP55, да. Тъй като има телефони за по-малко пари, на половината, които предлагат, mm-hmm. да кажем, водоустойчивост, а телефотокамерица вече екзотика в телефоните под 1000 лева. Да, това е... Но пък това, което е екзотика в все пак по-достъпните извън премиум сегмента, бежичното зареждане и обърнатото бежично зареждане. При Notting има още от първия модел, което според мен е един от сериозните плюсове на това устройство, поне за хората, които са свикнали. Да, другото, което ми харесва, нали, освен дизайна, е и намалената рамка около екрана. Mm-hmm. Тя е симетрична навсякъде, много е добре направена, много добре направен телефон. Това е така, защото се използва гъвкав AMOLED дисплей, както подобно на iPhone. Да. Да, всъщност това си спомням, че ти беше направил впечатление при първия модел. Много харесваш рамки. Да, това в Android е много рядко посрещано с тия симетрични рамки, затова продължавам да го забелязвам. Къде го има? При Galaxy S23? Някакво от Galaxy-та, да. Да. Малките модели. Да, при S-серията всъщност, поне това, което аз сещам. Добре, така че според теб, дори и без този глиф интерфейс, все пак телефонът е добро предложение, т.е. Да, пакет. Да, може би цената малко по-ниска може да бъде. Според мен точно това идва цената. Всъщност този глиф интерфейс е уникалното и специално нещо, което Notting са разработили сами и са направили като акцент при своя модел. Защото без него те все още са, според мен, доста млада компания и нямат силата да направят, например, супер вау камерата или да напомпат конфигурацията. Ако изберат най-новия чипсет, според мен те няма да могат да продават, нали, на цена 2000 лева. Да. Толкова добра, толкова много. Така че търсят явно все още баланса.
И това е въпросът пък, кога ще видим от тях премиум модел. Наистина, вау, най-горния. Но пък постоянно добавят и нови функции към Glyph интерфейс, така че продължава да търсят нови. Добре, дай да поговорим още малко за Glyph интерфейса. Да кажем какво можеш да правиш. Първо, това е с мелодиите, когато някой звъни, когато получаваш известия, когато снимаш с камерата, има червена светлинка. Да, видео. Новото, което, както казах, е адаптивното, така ли, определението на яркостта, промяната на яркостта. Има опция и така наречените есенциални нотификации. Може да изберете кои приложения държите на да разберете кога се случва нещо с тях. Всеки да, път, кога се случва. Да не спират да ви мигат. И в този случай не, тук светва е това нещо. Mm-hmm. Постоянно свети, mm-hmm. докато не му обърнете внимание. Да. След това има ни таймер, Glyph таймер. Мисля, че го нямаше в предния модел. Съм сигурен. Съм сигурен. Да. Glyph таймер всъщност е това нещо, започва да се стопява. Докато... Индикатор на звука, силата на звука, показва колко усилен. Да. При зареждане пак го има това нещо, което свети долната лента. Има вече индикатор при прогрес, така да се каже, прогрес индикатор. Ако чакате Uber, тук може да ви показва докъде е стигнала колата до вас. Да. Това е отворено за външни производители, има API-та, всеки може да го интегрира в... Да. За външни автори на приложения могат да го интегрират. Да се надяваме да виждаме повече такива приложения, защото това е акцента при този телефон и Nothing със сигурност биха искали да има повече приложения. И тъй като това са софтуерни функции, като се изключат нали, сегментите, тези софтуерни функции са достъпни за първия телефон, който вече има този софтуер от края на миналия месец. Mm-hmm. Добре, това обаче означава, че този телефон най-често трябва да се държи по ето този начин на бюрото, да. На масата до тебе. Да. Не с екрана нагоре, а с гърба нагоре. Както аз по принцип много обичам да си държа телефона, но тук то те предизвиква да го правиш. Добре, като стана дума за софтуер, компанията как се справя според теб с апдейтите, с софтуерната поддръжка? В началото според мен с Phone 1 тръгна доста зле, защото първи апдейт, мисля, че до 13 тогава беше осигурен доста късно. Да. Но пък сега какво е положението? Тогава имаше и бъгове, които ги изчистиха, тук надградиха софтуера. Ами и за двата телефона компанията обещава 3 години основни апдейти на Android и 4 години поправки на сигурността на всеки 2 месеца. Което е доста добро. Което си е, да. Има компании, които са по 4 години, знаем. Има, малко са. Но все пак са малко, 3 години, пак е малко. Да. В случая, както казах, вече пуснах апдейт за този тази платформа Nothing OS 2.0 за първото поколение, края на миналия месец, но за него е достъпно и бета-версия на Android 14. Даже, може да се тества вече. Да, даже бета 3, мисля, че и четвърта вече да има. Така че аз очаквам, когато Android 14 бъде завършен в началото на октомври, те скоро след това да пуснат апдейти за, поне за първото поколение, може би за второто едновременно ще пуснат. Днес излезе апдейт нов за софтуера на Nothing Phone 2, обаче още не е дошъл при мен, така че добавя още неща. Да, да, видях, че има в Германия, мисля, че са пуснали. Да. Но ето да, продължават да подобряват неща, особено по Glyph, работата на Glyph, цялата система. Да, всъщност извън дизайна, дизайна и на интерфейса също е ключово при тях и там полагат доста усилия. Виждаме, все пак е доста лесно да поддържа два телефона. Да. Да, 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 но пък и виждаме, че дизайнера им доста го показват напред-назад в различни видеа, в премиерите, така че явно това ще продължава да бъде акцент при тях. А добре, да поговорим сега и за... А чакай само да кажем, какъв е комплекта на телефона. Идва в ето тази доста странна тънка кутия, от нея излиза ето тази. И вътре, разбира се, телефона. И кабела бих искал да покажа, който е супер готин. Всъщност супер детайлно са го направили с надписа Nothing върху USB. Прозрачни елементи. Елементи също. И но виж пинчето. И пинчето, да, като също като миналата година същото. И то е прозрачно, изглежда като стъклено. Едва ли е стъклено, но изглежда страхотно. Наистина това са много дребни детайли, които обаче потребителите със сигурност са оценили, когато отворят кутията на телефона. Добре, другия продукт на Nothing, техните слушалки, с които всъщност стартираха. През март тази година беше обявен модела Ear 2. Съвсем наскоро видяхме Ear 2 в черно. Ти си потребител и на първите, и на вторите, така че разчитам да им разкажеш какво е новото, какво ти харесва, какво не ти харесва при тях. Да, така. Дизайнът, както се вижда, е почти непроменен. Кутийката е малко по-малка, малко по-ръбеста, малко пластмаса. Ти сега различаваш и кои са? Ами да, различавам, защото едното е малко по-заоблено и по-голямо, другото е... Нали, разликата е минимална, но се вижда. Абсолютно и се усеща, тъй като тук има липсва тази... Така, това са малки неща, бе. Да. Така, звучат по-добре от първото поколение, със сигурност.
харесва ми как са управили звука, въпреки че са заложили на малко на така акцент върху високите честоти, което малко ме дразни в един момент и трябваше да използваме еквалайзери и да ги сваля надолу, но за щастие има едно приложение, което добавя такъв еквалайзер в Android, Wavelet, и го използвам, имат профил специално вътре за тях. А те имат доста детайлен еквалайз, според мен. Да, това го вкараха по-късно, но там има много игра. Много играчка, нали? Не е толкова лесно, колкото на Sony приложението, което може да си настроиш еквалайзера. Той е в бета приложение. Ти знаеш, че аз видях Карл Пей в едно видео, разказваше как той самия не може да използва техния еквалайзер, толкова му е сложен просто. Ами не, просто е много неща за настройване вътре. Карали са супер много детайли, да, докато това на Sony, както казвам, е много по-интуитивно. Там си казват и пускат ти 5 страници, пускат ти 5 звука и ти си избираш кой звук. А това е съвсем за аматьори, да, това е и ти, да, по слух го определяш, иначе пък другото е малко по-занапреднали, но пък там има опция пак да си експортваш, да си импортваш профили от интернет. Да, могат да споделят потребителите профили. Така, иначе вътре самите слушалки пак са доста подобни на предните като дизайн. Харесва ми това, че вече имат сензори за натиск вместо за допир за управление. На предните тези сензори за натиск за допир не работеха както трябва, понякога не активираха, понякога се активираха случайно, като тук е много по-лесно за управление, без да натиснете нещо случайно. Супер. Като поставяне в ушите. Да, удобството ми харесва много. Много са удобни за продължителна употреба, нали, това е запазено от първото поколение. Нали, пасивната изолация не е чак толкова добра, която по принцип, нали, имат слушалките, които влизат много по-навътре в ушите, да. но е добре. И съответно шумопотискането е много по-добре от първото поколение, особено в ниските честоти. Ние, че като цяло, нали, нивото за потискане на звуци е еднакво, мисля, че 40 децибела, но пък тук има много така намалено и в ниските честоти. Шум от трафик, от самолети и така нататък. Да, се... Което е основното всъщност, което бих искал. Какво друго има? Има опция за връзка с две устройства едновременно. Има поддръжка на Hi-Res звук с един кодек LHSDC50. Има адаптивно определяне на звука според твоя слух, но при мен не работеше много добре и не го ползвам това нещо. Да, така. Цената е запазена. Добре, значи ключовото е, че звукът е подобрен и за теб управлението също е много по-удобно, работи по-добре. Да, двете устройства, което е бонус, нали, повечето слушалки го имат в този сегмент. Hi-Res звука, който мисля, че работи само с Android и с някакви специални устройства, нали, не всички телефони с Android го поддържат този кодек. Да. Но да, според мен може би цената може да бъде малко по-ниска, тъй като за 250 лева може да си вземе човек Link Buds S, да кажем. Докато това е 300 лева. Тук може би отново играе роля за специалния дизайн. Или пък за 360 може да си вземи XM Mark 4, предходното поколение на последните шалки на Sony. Които не знам дали са толкова удобни, но... Ами, защото там да, е по-специфич. Със сигурност там звука и шумоподискане чуе по-напред. Да, защото гледах всъщност видео на Карл Пейк, в което са взели един ютубър, мисля, че американец, завели се го в Лондон в тяхната щаб-квартира на Notting и причината всъщност да го вземат, да го поканят там е, защото той е направил едно много критично ревю на първите Notting Ear 1 и ги е направил на пух и прах и всъщност той е явно доста голям експерт по слушалки, по звук и са го взели да ги консултира как да направят звука при Ear 2 и всъщност затова всъщност има толкова сериозна промяна и подобрение в тая посока, така че да. Ами за първото генерация казваха, че им помагат там и шведи от Teenage Engineering за книга. Тук не казват нищо за второто, така че не знам, предполагам, че вече сами си тунинговат нещата. Вече не ги споменават тези като кофаундъри. Не знам дали са още в компанията. Но така, развиват се, получават инвестиции още Notting. Да, всъщност продукти. Това е най-важното за тях, че успяват се още да защитят вярата в тяхното бъдеще пред инвеститори и набират допълнително финансиране, за да развиват нови продукти. Но аз те попитах преди малко според теб, можем ли да очакваме висок модел, висок клас модел смартфон от тях, там 2000 и нагоре лева, как биха се конкурирали Notting на този етап? Или по-нататък знам, в бъдеще? Според мен може би ще апгрейднат Notting Phone 2 с нещо малко по-скъпо, но няма да отиде вече, може би, над 1000 лева, над 2000 лева, искам да кажа.
поне за този сегмент, за този момент, тъй като имат евентуално до година би трябвало да апгрейдват или този телефон, или пък Nothing Phone 1, или пък да спрат Phone 1, или този да остане лев по-низкия, не знам. Да, това е интересно как ще продължи портфолиото чисто като номерация дори, но според мен ще е Nothing Phone 3 и всеки ще си е сам за себе си. Не знам, може би трябва да имате по-евтин телефон в този момент. А това може би е CMF by Nothing. Да. Да минем сега към тази тема. Те съвсем наскоро Карл Пей представи CMF by Nothing, което е под бранд на Nothing, още една марка, която заявката е, че ще пуска устройства с много приятен, стилен, изчистен дизайн и ще бъде много по-достъпна. Тоест още по-достъпна и от Nothing. Какво очакваме от този бранд? Пей каза, че Nothing остава премиум продукта, докато CMF ще бъде с достъпни устройства, с отличителен дизайн, с хубаво качество. Нещо като Xiaomi и Redmi, Huawei и Honor преди. Да. Всъщност в името се съдържа и в името на бранда се съдържа и какво ще се фокусира компанията в него. CMF това е от промишлен дизайн на термин. CMF значи Color, Material and Finish. Така че това се занимава с формата, цветовете, завършка на устройствата. Но само с единия дизайн няма да стане, така че да видим какво ще предлага. Вече излезе информация и снимки дори. Ликниха. Ще имаме часовник на CMF, ще имаме слушалки, ще имаме... Зарядно. Да. Брик. Карл Пейс подпомена само слушалките и часовника, но явно зарядното, тъй като не е много интересен продукт. Но за разлика от тези продукти на Nothing, слушалките на CMF, устройствата на CMF бяха в оранжево. Да, оранжевото изглежда акцента. Нямаше нищо прозрачно в тях. Mm-hmm. И цената, доколкото видях, ще е под 200 лева, даже под 100 лева някои от нещата. Часовника ще най-скъпи около, може би, 150 лева. Да. $70 видях някаква цена. Всъщност премиерата предстои до края на годината, може би съвсем скоро. Ние имаше слухове с 26 септември. Да, може би още до края на месеца. Когато очакваме една друга премиера. 26 септември, да, очакваме друга премиера. Да, няма много общо с тези аксесуари, но все пак месец е пълен. Та, явно там ще се развиват към по-ниски. Ниският сегмент, както виждам, тук са по-скоро аксесуари някакви. Да, за сега. Слушалки, часовници, зарядни. Но пък те Nothing тръгнаха само с слушалките. Може и външна батерия ще има някаква... Да. Какво друго? Фитнес гривна. Да. Да, надявам се да развият такъв бранд, но качеството наистина да е на някакво прилично ниво, не просто един грабващ дизайн, защото те очевидно в дизайна са добри. Но примерно слушалките и Earstick за мен не бяха супер добре звучащи, така че бих искал да има нещо, ако ще е по-скъпо като тези, но наистина да са обърнали много специално внимание на звука, както в Ear 2. Но аз лично не очаквам да видя телефон в тази ниска серия. Не знам, поне на този. Не значало, да. Но пък може да тръгнат както с Nothing. Тръгнаха с слушалки и след това вече. Защото че е много странно като име са. CMF by Nothing Phone 1-2. Да, ще видим. И CMF Phone. Не знам как ще ги нарекат. Но надявам се да видим тези продукти в България. Мисля, че тук ще имат доста сериозен пазар. Нали, супер достъпни слушалки, часовник. Да, така, да, че... в тези, особено при тези аксесуари, които масово си купуваме от AliExpress, там трябва да се четат много ревюто, за да се оцелят на някакви качествени продукти от някакви такива неизвестни брандове китайски, но ако има нещо, което е, нали, стои името на Nothing зад него, защо не? Да. Добре, към края на разговора, какво би искал да видиш в... ние до някъде засегнахме темата за следващото, какво може да направи компанията след в бъдеще, но какво би искал ти лично да видиш в Phone 3 до година? Независимо какъв клас, просто ти как виждаш този телефон да бъде апгрейднат Phone 2? Бих искал пълна водоустойчивост да видя и да видят телефото камера. Кажи ми за тази водоустойчивост, защо е толкова важно за теб? Защото много хора въобще не обръщат внимание. Защото това ми е едно от нещата в премиум продукт. В смисъл, ако премиум продукт трябва да има всичко, което... Да, но как ти е важно на теб? Ти миеш ли си телефона? Не, по-скоро това ти защитава инвестицията в един момент. Нали? Защото не го миеш постоянно, може да го изпуснеш веднъж и, нали, той да умре. Mm-hmm. Или пък да паднеш, да те намокри дъжд и така нататък. Да паднеш в басейна. Да. Добре, и другото казваш, телефотокамера, т.е. вече наистина сериозен апгрейд на системата камери с някакъв оптичен зум. Да, оптичен зум да има и общо взето. Не ми харесва останалото дизайна, дисплея, сега дизайна може би ще пипнат нещо, глиф интерфейс сигурно ще остане. Не знам какво друго мога да направят по отношение на дизайна, освен да заоблят рамката. Mm-hmm.
Какво мислиш за по-заоблената рамка всъщност на Phone 2 спрямо първия модел? По-заобления гръб. По-заобления. Да, по-удобно е. По-удобно е. По-удобно е, но пък да знам, аз харесвах много и първия модел. Да, първият изглежда много добре, но... Да. Ами, направили са нещо различно. Да, мисля, че доста красиво изглежда също така и на снимки, много приятно прилива светлината по ъгъла. Да, и особено този, това се води сивго, ако не се вържа, не е черно. Ами, кой както го вижда? Защото първият беше малко по-черно цялото нещо и тук, да, и тук се отличават малко по-добре елементите. Те казаха, че са се постарали да направят текстурите малко по-добре видими, така че да изглежда добре под това стъкло, да изглежда по-добре. И така, да, харесва ми, да. Първо, като пуснаха тизър изображенията, реших, че това е някакъв бутон тук, този приличен бутон. О, аз помислих пък, че рамката е извита. Да, да. И, но се оказа, че е просто елемент такъв дизайнерски. Mm-hmm. Но да, изглежда добре. Добре, като процесор, какво мислиш, че ще направи до година? Ами процесор... Дали ще вкарат стратегията миналогодишния или... Това ще доведе и до цената, ще увеличи цената. Да, още... процесорът доста вдига цената, според мен. Според мен Gen 2 си е доста добре, ако преминат към него. Да, всъщност много харесвам процесор и като енергоефективност не загрява толкова, колкото едно от началото на миналата година. Да, пести батерия. Ако добавяте на камера, още ще е супер. Добре, значи виждаме Phone 3 с трета камера за оптичен зум, подобрен глиф интерфейс, леко пипнат дизайн, водостойчивост. Вече трябва, според мен ще добавя това. Да, и освен да преминете към това, което прави Apple. Очакваме да прави Apple, да заобли малко, да заоблят предното стъкло. Ма, много лекичко. Много леко да се влива в тази рамка. Mm-hmm. Така че може и това да е нещо. Добре, ето имаме една нашата прогноза, така че до година по това време ще видим. Не знам размера, дали ще... Мисля, че размера е окей, така. И Snapdragon 8 Gen 2 залагаме. Да. Добре. Не, размера според мен не трябва да го увеличават, защото си беше доста по-компактно. Може би зарядно по-бързо ще вкарат, по-бързо зареждане. Това е 45 W, спокойно могат да вкарат, може би 65. Особено като пускат зарядно 65 W от CMF. Но това бързото зареждане така или иначе като цяло се използва като голям кос от китайските компании, които нямат толкова напреднали технологии, примерно в камерите, използват това зарядното. Всяка китайска компания може да ти извади примерно 120 W зареждане или нещо такова. Но да. Сега 45 W не е толкова бавно, но... Да, един час. Това е колкото на Samsung. Да. То зависи батерията, каква е вътре, така че... Да. Забравя да кажа, че тя е 4700 тук, сравнение с 4500 в първия телефон. Mm-hmm. Малко увеличение, но процесорът е по-бърз, така че времето на автономност е горе-долу сравним с... При мен беше много, много добре, между другото. Аз го ползвах като основен телефон, може би седмица, не знам колко време прекарах, и си беше без някакъв страх, че ще умре вечерта преди да си легна. Съвсем спокойно си карах до другия ден. Така че това е окей за него, казал съм го и в ревюто и така нататък. Добре, Тилко, много ти благодаря за този разговор. Надявам се, че беше интересно за хората, които ни гледаха. Обсъдихме Phone 2, Ear 2, слушалките, CMF, това, което очакваме от новия бранд и си давахме прогнозата за Phone 3. Благодаря за поканата. И обещаваш пак да ми гостуваш. Не знам дали чак за 3 или може и по-скоро, но ще измислим някакъв повод. Гледайте технологичният клуб в YouTube канала на Nixenbal или слушайте епизодите във водещите подкаст платформи.